И здравейте хора, аз съм Pepperny990 и това е моят първи клип в новият ми канал, който името на канала ми е Pepperny990BG. И днес играем най-новата EO игра, която се нарича Splix.io и да започваме. Кръстихме се Пепър, ако някой не знае, и сме розов цвят. Тук не мисля, че имам скинове, но ако някой знае, да ми пише долу в коментарите. Аз разбира се ще го прочета. В момента трябва да сме фокусирани върху играта, а не върху говоренето, но на кукъм. И тъй като това е един от първите ми клипове, който съм снимала, не мисля, че това е проблем, ако клавиатурата ми се чува мъничко. Но все пак, ако се чува, много съжалявам. Тъй като, например, не се чува. Казах. Нещо много силно бълна. Около мен няма почти никой явно. Не съм до стената. Ако се блъсна стената, няма да пробвам. Добре, ще пробвам. Разбрах какво става. За жалост. Спадаме на едно от най-хубавите места. Аз явно... Добре, отново сме близо до стената, но този път майче няма никой около нас. Не, в момента зарежда пък картата просто. Добре, това няма значение. И тук има лидборд. Ето тук в горният десен ъгъл точно, а в горният ляв ъгъл е картата, а долу в левия са киловете ми, блокчетата, които съм направила, скорото ми и моят ранг. Аз съм някой си ранг, не знам кой. И вече имам 2 кила. Ако... Това със сигурно вече съм го казала, но все пак да повторя. Ако някой се блъсне в вас, вие умирате и трябва да започнете от начало. Но ако вие блъснете някой в неговото тяло, той умира и трябва да започне от начало. Това за вас е голяма предмина, ако този много ви дразни. Ето, и при мен някой го направи, тъй като много се замотах. Добре хора, това ще бъде всичко от мен. Харесвайте, абонирайте и разпространявайте, за да може цяла България да знае за моите клипове.